Не знам дали ще правим правителство, дали реално намериха пътната карта на Теменушка, дали хакерите изваждат още новини и в края на краищата интензивните новини на СКАТ ни дават и кръгозора за света. Но аз забравих, за да можем да ги включим тях на време, да покажа още една картинка, която вече е... ето това, уважаеми зрители, е рекламата на главното мюфтийство, как Диянета на Република Турция, свързан с турския държавен ислям, оказва на своите милиони последователи издръжка на хора, които желаят да се образоват в ислямски, турски училища и други такива институции, като им се дават пълни стипендии. Стипендии за социална издръжка, за литература, за университетски такси и така нататък. Това, както в предишни предавания говорихме, е именно част от държавната институционалност, за да хване младите хора и да ги опримчи в структурата на турския държавен ислям. И почвам веднага с темата, която, между другото, много се връзва с първата тематика. За да се види как БГ Мюфтийството е на ръчно управление от посолството. Посолството съм го членувал не случайно, защото за българското мюфтийство няма други посолства, освен турското. Турското посолство, уважаеми зрители, е монополизирало институцията БГ Мюфтийство в България, с оглед на това, че ако вземем в предвид, че ислямската религия има още около 12 посолства, а това са посолствата на различни арабски републики, арабски кралства и арабски государства, трябва да имаме в предвид, че отношението към тези посолства би трябвало да бъде равнопоставено. Разбира се, докато аз бях началник на кабинета на главния мюфтия, на той същия там помака, дето се турче, правихме приеми, правихме срещи, и то с ежемесечни срещи на хубава арабска суфра с посланиците на арабските страни. Винаги сме канили и турския посланник, той никога не е идвал. Поради тая причина имаше и срещи индивидуално с турския посланник, по това време беше Борджуоглу. Но такова нещо, такъв слугинаж, такава вербална шетня по отношение на посолството от мюфтии никога не е имало. Да оставим страна преди 10 ноември. Тогава пък въобще е било невъзможно, но пък и тогава Турция беше светска държава. В царщината не е било такова нещо. Но нека да видим. Започваме. Главният мюфтия на среща с посланника на Турция. Работна среща, всички мюфтии, най-отпред там и Стъпанен, главният секретар. И какво пише в главният мюфтия? Мустафа, доктор Мустафа Хаджи, председателят на Висшия мюсюлмански съвет и ръководството на мюсюлманското изповедание се среща с посланичката на Република Турция у нас, нейно превъзходителство госпожа Айлин Сакикьос и дипломати от посолството. Представители на двете институции обсъдиха подготовката за месец Рамазан, за ифтарите, които ще бъдат организирани през свещения месец. Доктор Мустафа Хаджи и нейно превъзходителство Айлин Сакикьос изразиха увереност, че през тази година хората отново ще бъдат заедно около трапезата и ифтарите. Темата за разговорите между главния мюфтия и турския посланник и посещението на делегацията на мюсюлманското изповедание и един от най-засегнатите райони на земетресението в Република Турция. Посол това, между другото, се случва на 20 март 23-та година, т.е. миналата година. Посолството на Турция отново изрази благодарност на мюсюлманското изповедание за всички усилия, които бяха положени в подкрепа на пострадалите, както и целият български народ го направи. И българската институционалност.
Продължаваме нататък да се разхождаме и с около над 100-те публикации. Аз съм избрал 5-6, свързани с динамиката на отношенията с турското посолство. И само една, ама няма да я показвам, защото то беше станало кашмерно. С едни форми от едно арабско посолство даряват форми за месец Рамазан. Ама нали си спомняте, че и ГЕРБ бяха тръгнали да разменят едни помощи с едни форми, пък после формите ги продаваха. Абе, беше страшна работа. Но за арабските посолства само едно, и то, защото са им дарили форми. А пък с турското посолство над 100 публикации, от които съм избрал 4-5. Ето нас сега на тази снимка, например, под зоркия поглед на Кемал Ататюрк се вижда преподаватели от Висшия ислямски институт посетиха посланника на Република Турция. Не посланника да е посетил Висшия ислямски институт, както би било редно, а преподаватели. Ректорът на Висшия ислямски институт в София, доктор Кадир Мухамед, и преподаватели от учебното заведение посетиха посланника на Република Турция. Поканата към тях беше отправена по случай Денят на учителя, който се отбелязва на 24 ноември в Република Турция. Забележете колко прилично. Значи не на 24 май посланичката да е посетила Висшия ислямски институт, ами на 24 ноември Деня на учителя в Република Турция. Посланник Сакикьос пожела успешен мандат на новия ректор, който беше утвърден за ректор на Висшия ислямски институт от 10 ноември 2021 година. Имаме още една картинка, може би, с ректора, на който му се дава, или ако нямаме, няма проблем. А, ето я, виждаме. Това е по време на срещата, на която присъства заместник и заместник ректора. Като преподавател, така посланникът на Турция подчерта, че дипломатическата мисия ще продължава да оказва подкрепа на значимата образователна институция, която подготвя ръководните кадри на мюсюлманското изповедание в България. И питам аз, преди да продължа с шетнята по посолството, във времето, когато изпълнявах длъжността началник на кабинета и тези функции на протокол и прочее ми бяха възложени, имахме среща с египетската посланничка, тогава си спомням, уреждахме стипендии за египетски университети. Между другото е гостувал тогава, сега има посолство на Саудитска Арабия в България, на университети и други образователни институции в Саудитска Арабия. Какво остава за Марокко, какво остава за Йордания и така нататък. С консула имахме изключително добри и приятелски отношения. Спомени. Сега турското БГ мюфтийство, ръководено от посолството на Република Турция, безапелационно се вмества в една и се намества в една българска институционалност, каквато е БГ мюфтийството. Има и нещо друго. Ще ви запозная пак с малко история, преди да започнем да видим как резиденцията на турския посланник е нещо като щаб-квартира на мюфтийството. Но в България, когато мирновременните правила на двугодишната окупация на Руската империя, на княжеството, за която ние сме платили 32 тона злато, създава се закон за вероисповеданията. Тогава институционалността, която е отговаряла за изповеданията в България извън Българската православна църква, е била Външно министерство. Та Външно министерство охарактеризира институционалните взаимовръзки с религиозните деноминации в България. А те са протестантските деноминации, свързани с Америка, разбира се, католическата деноминация, свързани с Ватикана, арменската деноминация, свързани с Армения и така нататък, като ислямската деноминация на онзи етап е била свързана все още с шейха Ислам, който е бил ръководителя на мюсюлманската общност в структурата на Османската империя. Още с първия закон,
се дава възможност всичките тези традиционни за българската нация религии, католическа, православна, между другото синодалния този съвета на израелтянската общност също е бил в цел, защото по това време е имало поне 10, поне 10 синагоги в страната. Та, всичкото това нещо се е ръководило от външно министерство. Но нито имало държава Израел, нито и другите държави не са били налични. Но както се има в предвид, тези религиозни деноминации са добили възможността да имат своите институционални ръководства чрез българския закон. Разбира се, вътре са били български граждани и така нататък и така нататък. Въпреки че нунциатурата функционира в България от времето на княжеството, това е посолството на Ватикана в София и е играло много сериозна роля за редица процеси в българската държава, най-вече в религиозно-образователни, защото са се поддържали няколко от най-известните френски колежи в България. Но аз поне не съм чувал някое посолство да ръчно да управлява религиозната институция на изповядващите религиозната деноминация в България. Няма. Единствено такава е посолство на Република Турция и то, забележете, от времето, когато президент на Република Турция е Реджеп Тайип Ердоган и откакто турският държавен ислям има своята ръководна роля във вътрешно-партийния живот и на нацията и във външно-политическия живот на Република Турция, защото тези две неща са взаимно свързани. Поредицата от публикации в Мифтийство, това ще завърши сега много интересна снимка. Но нека сега да видим ръководството на мюсюлманското изповедание, разбира се, в времето на посланичката не излиза от резиденцията и ето, ние виждаме ръководство на мюсюлманското изповедание посети посланника на Република Турция. Нейно превъзходителство Айлин Секикиос поздрави главния мюфтия, председателят на Висшия съвет, заместниците му и така нататък и изрази, разбира се, голямата подкрепа, която мюфтийството ще има от Република Турция. Следващата снимка също е много интересна. Тук всички са светски настроени и, както се казва, светски настроени и, разбира се, отново са в резиденцията. В резиденцията е много добър вариант, но нека да видим следващите публикации. Разбира се, турската посланничка започва и шета по всички районни мюфтийства в страната. Можем да видим следващата публикация. Тя, разбира се, посещава и почти всички джамии на почти всички празници. А най-вече вие виждате, че Турция официално по един или по друг начин обсебва възможността за честването на и предоставянето на ифтари за рамазанските дни и вечери. Това, уважаеми зрители, са поредица от снимки с мюсюлманското ръководство, което е изцяло под опеката на турското посолство и най-вече тази шетня на посланника по религиозните обредности и институции на българското, на БГ. Нали? Много лошо навик имам да кръщавам нещо, което не е точно така. То си е БГ, БГ мюфтийство, като има един такъв термин БГ. Нали знаете какво, уважаеми зрители, там по компютрите? Та,
Продължаваме с непрекъснатите. Те са стотици снимки. Аз съм подбрал, може би, поне едно десетина. Но ние виждаме, че посланичката не се е занимавала с нищо друго, освен да турга за братки и да търчи по различни религиозни институции, ето, вие виждате, на мюсюлманското изповедание в Република България. Не съм видял, уважаеми зрители, нито нунцията да търчи по малкото католически църкви, които има, освен да се пречестява от време на време в Софийската катедрала. Не съм видял и друг посланник на арабски страни да прави всичкото това, което турската посланничка прави. И друго нещо, което не съм видял, уважаеми зрители, това да се експлоатира по всички начини една българска институция. От една... Ето тук, моля, задръжте. Това, уважаеми зрители, е прощалната вечеря, вижте, нали, тук така тържествено научили се и те на малък аристократизъм, в мюфтийството са турили едни маси, изпращат поредното турско религиозно аташе от посолството във връзка с успешния му приключил мандат. Както много пъти съм повтарял, в нито едно посолство, значи има най-различни аташета. То са военни, то са социални, то са най-различни. То са, както се казва, това е, може би, при посрещането на посланничката, а горе с целия актив в мюфтийството. Но религиозно аташе дори държави като Саудитска Арабия нямат на територията на Република България, а камо и пък въобще в дипломатическите посолства. Но така наречената взаимовръзка между религията, политиката и държавата в лицето, упражнявана от президента Реджеп Тайип Ердоган, е абсолютно симбиозна. Всичко е подчинено на турския държавен ислям. Вкарваме в това нещо външната политика, вкарваме в това нещо турски език като майчин. Значи, за всички български мюсюлмани, независимо от това, че те имат най-различни етнически характеристики, включително, между другото, милиета, това са ромите в България, които така се турчеят, и те вече започнаха масово да ги ограмотяват на турски език. Цялата тая история, освен че е неприемлива, тя е и незаконна. Защото когато ти имаш едно такова обсебване на една дипломатическа мисия над, вие видяхте, образователни, религиозни, институционални, български институции, то това е пряка намеса във вътрешните работи на страната. Моят голям въпрос е, защо това нещо се допусна, защо това нещо се толерира и защо това нещо не среща своята съпротива. Айде, от страна на мюфтийството, разбира се, че няма да среща съпротива, защото там папкат. Ама защо българската държава толерира цялата тая антинародна, защото тя е срещу националния характер, на етнонационалния характер на българската държавност, и не само не прави нищо, а напротив, налива едни милиони в турското мюфтийство на територията на Република България, както видяхте, ръководено от посолството на Република Турция у нас. И така, уважаеми зрители, и по тази тема търса някой така родолюбив патриот, там от Възраждане или от някъде другаде, или откъдето иде, да дойде в студиото, да ми потърси по някакъв начин, че да подискутираме малко, защо сме си изули националните гащи и сме оставили някой друг да ни оправя.